Миха и ние сме дошли, за да вдъхновиме и да тренирате. Първо място е човекът с фанелката, с жълтите надписи. Целувки, снимки за пресата. И така сега, първо място за най-тежки и най-голям състезател. Анджи, хайде, тортата, той има нужда от торта. Нека аплодираме Георги Иванов. Той направи най-ново повторение на 100 кг. Той е легенда във вашия град. Един хубав, голям и силен мъж. И разбира се, за най-смелото момиче, нека да аплодираме Мария Китова и Митю Крика, който ни дава голямата награда тази вечер. Позиране за журналистите, Мария, браво, ти спечели честно и смело. А така, гръбния тая Мария. Снимай!